Тя е нещо, което той не може да има. Всичко, което не сме били е нежна и чувствена любовна история, която ще ви срещне с Лия и Аксел. Лия е съкрушена, вече не рисува и прилича по-скоро на призрак, откакто родителите й загиват в инцидент. А Аксел е най-добрият приятел на по-големия й брат, който я приема в къщата си на плажа с надеждата да й помогне да събере парчетата от жизнерадостното момиче, което някога е била. Но това, което Аксел не знае, е, че Лия винаги е била влюбена в него, а също, че целият ти живот е на път да се промени. Всичко, което не сме били, е изпълнена с романтика, завладяващи пейзажи и силни емоции, и книга, способна да плени напълно сърцата на своите читатели.